Този доматен сок е витаминозна бомба, казват специалисти. Той е направен от уникален сорт домати – пловдивска каротина, който съдържа двойно повече антиоксиданти – бета-каротен, ликопен и витамин С от обикновените. Доматите са разработка на учени от Института по зеленчукови култури в Пловдив и са специализирани за производство на доматен сок. Учените искат да го наложат като полезна храна в училища, детски градини и болници. Препоръчваме го горещо за нашите деца в училищата да консумират това вместо сокове с изкуствени отцветители и посладители и да им създадем критерии за качествени храни. Доматите от сорт пловдивска каротина могат да се консумират както на салата, така и на сок. Дори при преработката в сокове в пюрета, концентрацията на ликопин и бета-каротин се повишава. В Института по зеленчукови култури вече разполагат с семена, които могат да предложат на стопаните. Това е един стандартен сорт, високо растящ, за него е необходима конструкция и всички други операции са както при стандартните сортове. Няма нищо по-различно. А и на вкус какъв е? На вкус е с балансиран сладко-кисел вкус. Много хубав, много качествен сорт. Учени твърдят, че една чаша доматен сок набавя половината от необходимата за човека дневна доза витамин А и С. Сокът е много подходящ при превенция на ракови заболявания и атеросклероза. Укрепва костите и предотвратява опасността от остеопороза. Освен това е отлична диетична храна.